Аз съм Теодора Томова. А аз съм Пламена Добрева. Ние сме ученици от 12-я клас и днес сме тук за да ви представим подкаста Раница с истории. Ние сме тук за да говорим за най-интересните теми, които вълнуват учениците от Средно училище Васил Левски в град Долни Чифлик. Нас ни е страх да задаваме дори най-дълбоките въпроси, които реално интересуват всички нас. Тук сме за да изслушаме всеки един, да разберем всяка една малка подробност, какво му свърти на даден ученик в главата, какви са неговите въпроси към други ученици или към някои учители. А сега идва ред да представим кои всъщност управляваме нашия подкаст. Така че, приятно гледане! Аз съм Седа Радева. А аз Деница Стефанова. Ние сме сценаристи на подкаста Раница с истории. Аз съм Николай Николаев. Аз съм Вероника Иванова. Аз съм Пламена Добрева. Аз съм Елена Светослава. Аз съм Теодора Маринова. И ние сме монтажистите на подкаста Раница с истории. Ако случайно видите някой гаф, нарочно е нас поставят там. Аз съм Николета Левтерова. Аз съм Теодора Томова. И ние сме пиар на подкаста Раница с истории. Четен. И всички ние ще бъдем журналисти. Задавайте ни интересни, смели въпроси, защото ние сме тук за да отговорим на тях. Всичко, което ви интересува, искат да попитате един ученик от нашето училище, ние ще ви отговорим и ще ви срещнем с тях, с учители, директори, ученици от всякаква възраст. Така че очаквайте скоро новият епизод, първия.